Към още една инспекция, двама министри на вътрешните работи и на отбраната обикалят днес българо-турската граница в района на Елхово. Иван Демерджиев и Димитър Стоянов проверяват състоянието на оградното съоръжение. Какви са първите резултати, ще ни каже сега Георги Манев. Георги, здравей! Здравейте от централата на гранична полиция тук в Елхово, на 20 км от оградата между България и Турция днес бе проверена. Инспекцията бе в много широк състав. Освен двамата министри, в нея се включиха и главният секретар на Министерство на вътрешните работи, началникът на отбраната и на сухопътните войски. Това, което бе съобщено като акцент, е, че почти двойно за седмица е намалял мигрантският натиск. Ако досега са били залавени около 1000 и над 1000 мигранти на ден, последните данни от последното денонощие са, че те са около 500. Много други също така акценти бяха съобщени през днешния ден. Една много важна среща предстои буквално след часове между министрите на вътрешните работи на Турция и България. Идеята е да се договори по-голямо присъствие от страна на Турция на жандармерия по границата. Тя изпитва огромни затруднения в момента, тъй като най-големият ресурс е изпратен за охрана на границите с конфликти Сирия и Афганистан. Има промени и в структурите на гранична полиция, бе съобщено. Това, което също видяхме, е, че на много места границата е с разрушено покритие, но е оправена. Как се преминава границата и още акценти от брифинга, нека да чуем сега. Преодоляването на това съоръжение става за минути с стълби и най-често това правят мигрантите. Не си представяйте, че те минават през определени дупки в защитното съоръжение. Те поставят стълби най-често стволове на дървета и буквално за минута или за две минути успяват да преодолеят съоръжението. Така и цяла седмица интензивно се работи с каналджиите. С цялата сила на полицията и всичките сили възможни събрахме информация от всички служби, имащи отношение към този въпрос. Направихме списък с лицата, занимаващи се тази дейност, и цяла седмица се работи активно с тях. Събрали сме всички данни и от ДАНС, и от нашата вътрешна сигурност, и от всички служби за случаи, в които имаме съмнение да са замесени наши полицаи. Работим по тези случаи. Ще бъдат предприяти мерки буквално следващите дни. Към момента имаме над 350 човека по заявка от Министерството на вътрешните работи, които усилват охраната на държавната граница с наша готовност до още една седмица да станат над 500 човека. След една седмица и военните ще имат възможност да патрулират, като с военна полиция ще могат също да залавят мигранти. Георги Манев с тази информация. Благодаря ти.